На тежкия след падналия дъжд терен на ученическия стадион Соню Василев, юношите старша възраст на Шумен 2007 посрещнаха връстниците си от Добруджа. Поради заетост на треньора Максим Недев, домакините бяха водени от Сашо Димов, а наставник на момчетата от Добрич беше също добър бивш футболист Радослав Вардаров. Стартовият състав на Шумен 2007 беше Денис Исмаилов, Виктор Атанасов, Валерий Илиев, Ертан Риза, Ялчан Хюсеинов, Даниел Живков, Явор Стратиев, Борис Владимиров, Симеон Владимиров, Илиан Бонев и Валентин Иванов. Още преди да изтече втората минута от мача, шуменци ликуваха. Вратарят на Добруджа, може би подлъган от терена, не можа да изчисти една лека топка, тя попадна от Валентин Иванов и той я вкара в празната врата. 1-0. Добруджанци не се стъписаха, а веднага взеха инициативата. Те овладяха средата на терена, разиграваха по-добре и започнаха да вдигат напрежението пред шуменската врата. Така се стигна и до няколко ъглови удара, при които вратарят Исмаилов имаше решителни намеси, а и бранителите пред него успяваха да предотвратят попадението. При статично положение и стражът на гостите до някъде компенсира вината си за допуснатия гол. Натискът на Добруджа се засилваше, ударите следваха един след друг и логичното се случи. В 25-та минута поредното центриране, този път отдясно, намери Александър Димитров непокрит в наказателното поле и той изравни. 1-1. Футболистите на Ради Вардаров явно търсяха всичко в този матч и продължиха методично да тормозят шуменските бранители и вратаря. Така последваха няколко ъглови удара, при които и късметът помогна. Нищо обаче не можа да спре страхотния удар на Кристиян Георгиев от около 30 метра, с който той забоде топката в горния десен ъгъл. 1-2 в 36-та минута. Домакините не паднаха духом и опитаха всичко по силите си, за да се върнат в срещата. На вратаря на Добруджа се наложи да излиза и да чисти, но вече беше по-внимателен и се справи. След почивката гостите успяха да вкарат още един гол и взеха победата с 3-1. Регионалното дерби между Ботев и Шумен 1929 за първенството на Североизточната В група ще се играе в петък в Нови пазар. Промяната е заради местните избори и всички мачове ще бъдат преди деня за размисъл. През миналото първенство двата отбора се размениха по една домакинска победа с 2-1 и 3-2 след много емоционални двубои. В миналия 10-ти кръг шуменци загубиха нещастно от лидера Черноморец Балчик с 2-3, а Ботев завърши 1-1 като гост на Тича. Във временното класиране Шумен 1929 е пети с 15 точки, отборът от Нови пазар има две по-малко и е на 8-мо място. В лагера на гостите лошата новина е, че наказание заради натрупани 5 жълти картона получи централният защитник Петромир Минчев, който ще пропусне дербито. За сметка на това се завръща след принудителна почивка по същата причина Живко Герчев. На вчерашното занимание отделно от групата тренираше ганаецът Даниел, който има малки здравословни проблеми, но се предполага, че ще може да играе. Наравно с всички останали тренира и бранителят Николай Кънев, който се възстановява след претърпяна операция на кръстни връзки. В няколко срещи той влиза в групата, но все още няма игрови минути и едва ли ще се появи на терена и в Нови пазар. Верен на себе си, старши тренерът Петко Медвецки отново иска неговият отбор да играе този футбол, който той се опитва да налага от юли насам. Излизаме по същия начин, играем. По-добре да победи. Голямо е присъствието на шуменци в отбора на Ботев. Като се почне от старши тренера Захари Димитров и се мине през опитните Аян Ерфан, Кешиф Фахридинов, Денис Кадир, Мердин Мехмедов и младата надежда Сердар Шевкетов. Специално за телевизия Шумен Захари Димитров каза, че няма проблеми с контузени и наказани футболисти. Според него се чувствало не някакво желание за реванш, а нормалното чувство за доказване от страна не само на шуменците, а и на местните момчета. Бившият голмайстор се надява да стане хубав матч и, както се казва, да победи по-добрият. Според него сега теренът на стадиона в Нови пазар е по-добър, но евентуални дъждове могат да го направят тежък и за двата отбора.